последния клас. Вие делите над нас през дни и нощи да преминем в този клас. Привет горе на тебе, класна стая, препълнена с тускащи сърца, от тебе няма по-прекрасна, те пушат двете деца. Скъпи родители, елате с нас, днес ние ще ви водим за ръка, по пътя, щом изминахме, цял в първи клас и аз не всичко държим, накрая ние единение ще ви молим за опрощение. И там година се измина последният, че звън звъни за нашата палава дружина, настъпва дълги летни дни. Как бързо времето премина, учение, песни и игри, излиза се учебната година, последният звън звъни. Заведеме ученици любима, заведеме наш беше първи клас. Ще спазим спомени незабравими, защото се изкарат без час. Поздравете ура, поздравете ви, наивите богати на море и вълни. Чуйте, другари, където дори, да идва, ура, Богу ученици, чакай ни роб за гора. Приказки всички обичаме ние, книжка на кино или на театър, приказки, с които деца и мъжи, и с приключения най-пашачи. Малкият рък ведровете го гонят, защото си обърна обувки на шеми, и ти във въздуха вдига ти коля, сякаш ниско, а потен се дребне. Приказки, мама, тези вълшенски на живота подесна, точно защото за живота няма. Театър ли влезе, разтворим ли книга, мигом забравяш лъжата с опашка. Детето е час в час, само за час, детето му стига да е принцеса или пепеляшка.
Първораничкото ранико пазарни, от конкурса всички ние сме избрани. Ще създадиме вели, но когато решим, ставаме добри. Ще създадиме вели, но когато решим, ставаме добри. Внимание, внимание! Нечувано, невиждано, грандиозно, грандиозно, шегозно, помпозно. Феята на приказките феи кани всички в своя дворец. Ще има бал, приказен бал. Сложете си столеците, скочете в каретите, оставете тези строги костюми, скучните думи и поглед до бял, елате на бал. Скъпи мои подарици, малки, големи, и за те пораснали. Вие, които не можете да спите без приказка. Вие, които си припомняте любимите приказки, четейки ги на своите мълчугани. Заповядайте на бал. Той е за тези, които още вярват в чудеса и на тези, на които им се иска отново да повярват, че грозното патенце ще се превърне в лебед, че спящата красавица ще се събуди и ще срещне своя принц. За всички, чиито сърца са изпълнени с добро, светлина и надежда. Елате на нашия приказен бал. Елате на нашия приказен бал. Повеселете се с любимите си герои. Повярвайте в щастливия край на всяка история. Входът на двореца е отворен за всички. Ала бала. Стига си баламосвала хората за тия приказки, за принцеси, кралици, джуджета. Те отдавна не вярват вече в приказки, нали не вярват? Не. Особено в правилни приказки. Отдавна са спрели да вярваш. Там някаква си принцеска, спяща красавица, дето се събуждала след 100 години. Ма моля да се бяха някаква бръскана баба и само леби да ги руши. Ама децата не са вярваш в други неща. Машини, магазини, лимузини. И са здравни приказки за феи и чародеи. Това е феята Ала Бала. Не помня да се наканила на бала. Моля те, идите с добро. Не разваляй нашето дървето. Ето са безкрайни за бъркачия. О, не на мене чия. Ще остана тук на пук. И понеже малко ме ядоса, всички тук ще омагята. Ала бала, духа и ветра като хала, влез в приказките, стари, при слуги и господари, при кралици и джуджета, при висани и комплета, духа и ветри, измисли ги от достатните им книги. Размени имената, страниците и страната. Нека всеки си забрави, сега да забравят тези стари приказки, песни, скучни и безинтересни, громни мълни трещете. Паскали ги превърнете. Скъпа ми колежке, ще пак по стола ми го приказки направи. И така съм ги поразила с пръха на забравата, така че никой от тях вече не помни от коя приказка е, на къде е тръгнал, с кого е трябвало да се срещне, пък камо ли да има щастлив край. Но въобще се пак не може да стане. Хайде сега да видим как ще се оправиш с тази бъркотия.
Страхувах се тя да не дойде на бал, но ето, че най-страшното се случи. Аз нямам сили да разваля магията, но мога да помогна на един от героите. И ако другите успеят сами да открият от коя приказката, магията ще се развали. Ти, събуди се. Дори правя куп, тя много пъти на къс. Това се ще да кажа, първо моето идея. Ала те се лайк, мислим, че се знаят край, а смислим съм учен колин, играме се две. Ейва ми приятели, Томи, весели си. Ани, където много се бои. Томи първо събужда. Давай. Вие се стриж. Всички чакат с интерес да узнаят още днес как ще бъде балът днес. Ще лази, ще лага, баба спомня на залада. Толкова видиш този съвсеки научи. Стана баба с млада, стана рано за рано, но намери в тъпана дядовата ръжавута. Само толкова безмислено, сладедаеща душица. Дайо! Creação de um corte, essa mora no espaço, que são grandes decorações, uma definitiva colocada, a altura no pano. Criações não, criações voltando. Ao foco sanguável, ao Vietnam, que stărpenii hidros, vedem palovi cozleta, vedem mănički bratleta, za zakuska ще изя. Тези бехме безвидно старата гора, бяхме седемни козлета с майчица добра. Тя бе майчица грижлива, ставаше зори, неки конки и котлива дани на гости. Neki konki iskopli vodani na mosti. Ao, zlato mirama. Ao, zlato mirama, motosna mirama. Hidro ti konke vlada. Brat mi je dreto izvata, kod vama še se opoj. Как ли се случи тази баба, че тя част вече няма, ала моята душка отишла. Идея, бабата ще слуша. Ето, проблема решение. Няма да бъде, а виждата телевизора е само строга червена програма, тук е слушата решение. Нами бето яси звезди, млади ясно опашки. Болен здравно. Отвикаме гърлото ми престъпи. Хей, къде си, Нешко? Гърло, само ще чакай, това да дължима, да слида,
Бързо! Оле, да ти Но не ще. Ето. Как ми побрати майко? Тихо. Има си кашата крема. Той от силини да вземаш. Чай с солил синтява. Топъл го пи да си изгрява. Трудни ще те топи. А само да си поне, да си потям с крема. Който не работи, не му дава да яде. Денем ще го хранвите, не мръща се на нищо. Всички лято са по-леко. От старика до дете. От старика до дете. Старика ще се сета. Жени ми косички, когато сняг на пръст. То ще стигне и помърка. Аз мрачна, само някой човека. Да, със своя нежен глас, да видя. Тя Запас. Тях полята, тях децата, и разказаха ми те, как веднъж дошъл свят. Страшен котарат. Добър ден, добрите пари. Обещате ви даже, той е беден да се догади. Да дадете се бъздар. Ето полицейски. Този идър котарак. Май ме прави на бопа. Но надявам се, че знае, ако не ще реши, няма да му се размине. Ще остане добре, ако не кажете, ще носи. Потенен бивица за мъртви. Ще ви нахълчал на кайма. Да, голям кръв за нас. Грабът. Прекалете, великани. Но знаете, че аз много се боя от вас. Вземете ме за фабрик, за вашия дворик. Каните ми да празнувам, а пък аз кошмар съм умен. Моя съм се появи зря, червони очи, а от случите са там. Пригответе ми за тях, за да му ръце на него и превърна го. Да, си съгласен сам. Айде! Не тъпувайте да вяра, но помни, че имам вяра в един прекрасен ден да се върнеш ти при мен. Кърдумът ще бъде, кърдявата звукава, но открива ми сълзи в зелените очи, в които се страхува. Ала дълго време знам, дългота се крие там. Ще се върна, като ставам. Дължи хубавка пролива, грозна ми лице отлива, ала нейните сълзи по клясето развалиха, и от това орех ме спасиха. Идвайте на тържеството, за такова тържество, друга приказка като кръвнището те войка. Моите хубави чеши, щастие ги одари, преминени на тъкнени, ще празнуват до зори. Такива християните мои, ето си тази рокля е твоя, но добре съвете помни, още сиди пълно, да напуснеш, он те разкош. Ти пъти красива тя,
но така и не успях истината да разкажа. Ударите с петелта, истината ме намери и въпроса пак се печели. Оле, ама стана тя каквато стана. Хубаво постъпих, зная, но пред вас ще се разкая и ще обещая. Няма да се несе вече в приказния свят чудесен. Само, моля, ала бала, нека и аз ще дойда с вас на бала. И моля се, нека да дойда с вас на бала. Виж колко е сериозна дългите, но я поканите с повече с нас. А как ще да се риби? Това не е предположка. Аз ще ви помогна. Действително е ало бала. Ще се разберем дали тя наистина иска да стане добра. Ако желаеш да празнуваш с нас, ще се промениш. Ще ти помогнем да се промениш. Искаш ли? Да, искам, но много искам. Обещавам да стана добра. Хайде, деца, елате да изпитаме ало бала. Сега ще ти казвам поговорите, ще ги довършваш. Който не работи, Щом не работим, много ще трябва да си хапва. Който не работи, много ще яде. няма да яде. Който не работи, не трябва да яде, запомни. Който не работи, значи. На лъжата краката стар. Дълги на лъжата, краката са дълги. Дълги са, нали? На лъжата краката са всяка лъжа се разкрива. А сега ще го казва и една заповед. На бяло поле черно семе сем. Ще си го берем, дома го мелем. Книгата! Да, книгата е. А знаете ли какво се пише в книгите? Букви. Книгата се пише с големи, малки, красиви, хубави, чисти букви. Да! Браво! Вие знаете много. Да, с помощта на буквите. Сега ще ви разкажа историята за тях. Преди много години са живеели хора, които са сменявали своя азбука. В нейното създаване са заявили братята Кирил и Методий. Са служили дни и нощи и най-накрая създали нашата азбука. За всеки звук са измислили буква, за всяка буква е А, букви, вежи и място и отредили и запели букви.
Rodna reč o majhna sladka, Toma na dve kreme, to zliči na dve kremen, rečna mama in na tačka, več Toma ja, več gel. Тя съм дико, брата си игри, се прикачи на нея, баба, друго ми реши. И на книгата международна реч на павшички, него като нежна песен, като утре извън всички. Слънцата бяла, светлица, като определени си уши, тук да правиш тук почли всички стари, не веднъж седяш, тук дето и другари, как е да се смяха, че не си се звати, като си трябва да си затащите палати, не си се смея. Безливанче, аз съм английското анче, но ми викат безливанче. А защо ли нощи ден няма повод за мен, днес на тебе ще разкрия тайната магия, ето и рецептата по мия. Първа билка, добрико с приятелико. Тази билка е любима и навсякъде я има, но внимателно следи, за да я отгледаш ти, ето какво дете, тя нуждае се за да расте. Първо, ти приятеля си не обиждай, пряко и си думи груби. Второ, на приятел не завижда, че приятел тъй си губи. Трето, ако си приятеля отдаеш и не стори зла шега, ако да го поздравиш добра, значи ще го нарави това. Това е за сега. Нашите ви благодаря, че обърнете внимание на вълшебната класа. Второ билка, честно си, да си кажем честно, тази билка да се намери. Не е никак лесно. За това внимателно чети, за да я отгледаш ти. Първо гледай да си честен и внимателен. Второ, изпълните да си внимателен. Трето, децата беззащитни силни е право да защити. Това е за сега. Най-важно ви благодаря, че обърнахте внимание и на второто заглавие. Трета билка, природа кобили, тази билка всеки знае. На случайна тревалка е за това, който тебе се да не разгледаш ти. И на Колките животни, насекоми всички, не използвай за изкричките. В гората оставилите и вкъщи не сиди. Не унищожавай горските земи, има виняците да пази, нека всяка малка има топъл дом за люта зима. Не оставяй морето леко, нека бъде и накрая, винаги помни, там хората огън не пали. Честно, нежинта, животни и свете, това са билките, вълшебни имена, Мария Телфана, Санчев, Мария да бъде свежи банчев. Това е само от него. Пожелавам ти приятен ден. Айде бедата, който ще се намора. Стана ли си долу? Диди не пипай. Не мога да ги хвана всички ти.
Браво, браво! Ето си вие направихте цифра. Пратихте ме да разбера, що е то доброта в приказки. Учение, букви и книжки, и аз се върнах много умна. Сега обаче съм ви приготвила няколко въпросчета. Всеки който и всеки въпрос ще ми го дава, аз го прочитам и да видим вие да не знаете отговорите, така както ме мъчихте мене. Първали, за да прочетем един по един въпрос. Сега да видим сега от коя област. Областта е роден край. Кога празнуваме националния празник на България? Националния празник на България. Браво, 3 март, точно така. Моля, изтиглете. Я да видим от коя. Застанете сега си. Български език. Избройте буквите, които се състоят от 2 звука. Имам въпрос. Винаги ли Юлия са 2 звука? Не. Кога само един? Точно сега след съвършенството, за да може всички да са тези, които отговарят. Моля, изтиглете едно. Да, толкова да го отговориш, всички ще минете всички.
Пак български. А кога пишем съчетанието и кратко и о, аз ще го надам и вървете четето. Не това ще слагане в началото на име. Това може ли да бъде обикновена дума без име? Добре. Кой тебе сега? Дай. Музика. Изброй 3 струнни инструмента. Кой прави? Така. Гитара. Друго какво свири? Гулба, язгулба, контрабас, останаха повече. Едно, моля. Това родин край. Ай, момчета. Ай, слушайте сега. Аз ще чуда. Кой е създал българската азбука? Добре. Област музика. Посочи обичай, който се изпълнява на Коледа. Коледакване, коледуване. Добре. Четене. От кое произведение е откъса? Ала няма кой да ни покаже, как да викаме на ум. От кое произведение? Точно така. От кого? Нали така беше между 2 и 3 часа? Следващото е музика. Как се наричат музикалните букви? Дайте нещо по-трудно, бе. Ето, родин край пак. Какво е необходимо за живота на растенията? Светлина, топлина, вода, точка. В точката има и въздух, точно така. Сега слушайте в област А математика. Яна има 8 лева. Иска да си купи топка за 13 лева. Колко ни достигат? Много математики. Как математика? Как се нарича числата? 2, 4, 6, 8, 10. Така, заблуда на врага. Кой е авторът на родна стряха? Браво, Рамбо Силев. Математика. Червен молив дълъг 13 см. Син молив дълъг 9 см. Колко е по-дълъг червения? Червен молив 13 см. Червения 13, синия 9. Браво, значи си могат. Общо трябва да има ли сюда? Дали ги скрипи някъде? Колежке. Как ще проверим съгласния звук в края на сината? Например, народ. Народи. Играта е един, много. Роден също може, защото корена е род. Бързо, бързо, съдери. 7, 2, 8, 3. Браво, Браво, много хубаво се справите, не на празници, не изпратили аз да учите да станат
По-добре е по-обичана. А да видим как се дава оранжево. Може ли малко тишина от останалите? Така, извършете си хубаво. Айде, колежки. Бабо, сега, какво знаете Кей, приятелко, спри се. Няма страшно. Усмихни се. Искам да се запознаем. Искам и да поиграем с уважаемите зрители, баби, дядовци, родители. Ще стигаме от тях. Да не станете на смях. Вършите ги първи. Дай да го освободим. Мамо, не си. Айде, сега да си въпрос. Слушайте, цял ден върви, а на едно място стои. Що е това, родители? Световника, браво ти, разпопляскайте!
Браво! Я това не можете да се изкачите. И това ми нова просто изясна. Това е бонус, си казва добро. Това е бонус, ще кажат добро утро. А когато български да е. Айде, айде. Внимание. Айде, давай. Внимание, внимание! Мабалто няма намерение да стига той човек на представление. Настана време да се раздием и страстите си да успокоим. Надявам се интересен. Чакайте взеха. Празника. Очень интересен. Празника чудесен. Празника чудесен. Чакайте днес взеха. Феникс беше иска Гергева. Пипи. Типик беше Виктория. Томи е Ивайло. Ани е Дария. Василан беше Дилян. Ваю е Алекс. Волчан беше Диан Йончев. Козен. Козенто беше Кристиана. Студентството кой беше? Лица. Лесана беше Дан. Ян. Богданка беше Радина. Ешко беше Иван. Мецана беше Теодора. Вълчо беше Велизар. Кукулка беше Залив. Юничанският син беше Никола. Мравката беше Рая. Кутарака. Подаръка черни беше Стаси. Яна беше Стилян. Нищо. Пепеляшка. Пепеляшка беше Камилея. Кръстницата. Кръстницата беше Иска Грозева. А най-грамогласният сред вас усмихнат глашата и бях аз Диана. Бала е госпожа Пейчева. Много неочаквано и много бързо измина една успешна година. Както беше така, както беше така, както беше така. Какво да правя на маска, за да почне? Ако бихте поръчали болка, да изненадите, стилила.
Ей, тук има и дами, дето трябва да ги разнообразим малко. Малко се разтъбличали. Сега искам да благодаря на децата, че бяха цяла година толкова учнолюбиви, забавни, весели, имаше ни вероятни моменти с тях и чак не се иска да идва лятото. Да, от тях обаче имаше и няколко родители, които непрекъснато бяха до мен и ми помагаха във всяко едно нещо. Аз предлагам да им дадем по една грамота за цяло годишния им труд за това, че толкова весело ни помогнаха да си прикараме през цялата година. Майката на Алекс Петров. Благодарност за оказаната духовна подкрепа и Много ви благодаря. на тях. Чакай си,